Рамадан. Господин Симонович, златна точка. Коментара ви за мача. Искам да поздравя момчета. Наистина много, много здрав мач. Много важна точка. С тази точка вече сме, вече оставаме в групата. Много се радвам за момчета. Много, много сили фърлиха. Особено последния мач. И сме радостни всички. Сме щастливи от това, че успехме да достанем в групата. Това ни беше целта. Изпълнихте, както вече казахте, целта пред отбора. А вашето бъдеще свързано ли е с Ботев Гълъбово и през следващия сезон? Аз имам договор с отбора, така че за сега всичко е наред. Надявам се и шефовете да са доволни от работата. Успехме това, където имахме за цел, нали, да доставим отбора в групата. Така че излизаме за служна почивка, както се казва, и се готвим за следващия сезон. За краткото време, в което сте начало на отбора, вашата равносметка за постигнатото? При всички положения съм доволен от това, където сме направили. Знаете, през този период, колко 2 месеца съм в отбора, горе-долу 2 месеца, имахме доста кадрови проблеми с доста контузини футболисти, където имаше един момент, където тренирахме с 12 души. И надявам се това да го изчистиме до годината, да не имаме тия проблеми. Видяхте и сами, един добър нападател, както се казва, е много важно. И другите мачове, нали, имахме много положения, не можехме да вкараме. Така че, когато имаш по-голем избор, нали, от футболисти, при всички положения на нас треньори ни е по-лесно, когато имаме голем избор. Много момчета играха на неприлични позиции за тях. Ама пак повтарям, радващото е, че показаха характер и заслужено оставаме в групата. По-големия избор е свързан с по-солидна селекция. Ще има ли такава? Ще видиме. Значи, важното е, че свършихме тая работа. Ще седнем там с шефовете да обсъдим за напред. И това е най-важно. Пак повтарям, успехме това, където трябваше да свършим. И това е. Благодаря.